сега ще правим вече е стъпа в моята зрителка. Ние ще правим на шумял предизвикателство. Предизвикателството е Чъпи Бъни! С тези ваши лъвчета. Да. Те са горяки. И сега да го отходим. Много са меки, да им. О, видиш! Те са има вкусна сладолет. Препоръчвам ги от Lidl. Така, нека да почва. Ще сложа тук кипа. Така, за съжалявам. Нека да започваме. Чакай. Да за трубички. Не реши божествено просто. Аз не виждам. Река се пуща. Това е от запуска. Не, това е това. Това е. Дай някак си да. И да, сега ще сложим. Така. Тя ми дай някаква е такава. За роуз. С това. Така. Ще ги сложим. Не, гледам. Кой загуби е той. Изгледно, трябва да правим нещо такива. Абе! Да. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. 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 О, аз съм първа. Така, вземаме едно лободе и казваме, че добре. Бой. Сега като Чъпи бой. Нямаме право да ги дъвча. Да, не искам да ги гълча. Чъпи бой. Ако я нещо, трябва да не намеквам. Чъпи бой. Не сладолет. Избегу бончета под хамстер. Чакай го. Как бубу. Чакай го. Сложих сюда. Тук. Мама го. Чакай го. Това ти да вземе кофе. Тук ще няма ще има превод. Ако не разбирате. Лафа? Да, ти си. Аз тук ще лафна. Чакай, бай. Стана ми звездно слепо, като гледам. Не падне. Не падне там, отвънка. Така, тя победи и сега ще правим още един път. И да решим сега. И да, сега който победи ще напишеш на страницата. Дай с телефона. Аз съм победител. Напиша. Не става. Добре, сега ще го взема. Сега ще напиша нещо на профила. От Facebook. Да, ако но не да е срамно, нещо такова, нещо смешно. И да. Ако тя спечели, ако ти спечелиш, те пишеш на моята страница. Да. И да, следващия път. Добре, започвам. Сега отново гледам нещо.
Няма мъжица. Няма мъжица, хартия, 1, 2, 3. И както винаги. Няма мъжица, хартия, 1, 2, 3. Няма мъжица, хартия, 1, 2, 3. Няма мъжица, хартия, 1, 2, 3. Само аз вървам. И то същия ход. Да, същия ход, който направи. Тут така се вижда си. И още прямо същия. Чепи бън. Много навито взех чепи бани. Те забъркаш. Чепи бани. Чепи бън. Няма ни дай пакета. Лепна му. Чепи бани. Чепи бън. Ау. Чепи бани. Много гадното нещо мърна това чепи си на нещо. Чепи бън. Знам, че мога да го късам. Вижте колко стана. Да, Чепи бани. докато тя взема кисик. Да, салфетка. Кърпич. Тя ме боя. Става много сладко. Лошо ми е. Аз съм раза. Дай ми аспирина. Така. И обичам баклава. Сега аз пиша на една страница и тя пише на моята. Защото първия път аз спечелих, сега втория път тя спечели. Трябва просто да си изминете. Не ти не сладко беше мелек. И да. Да, хора, това беше клипа. Ако ви Трябва да напишем нещо. Ако ви е харесал, Дайте там за по моя канал. и се абонирайте за Не. Да. и за мен. Може, макар че не сте отве. Да някой може да сни. Да, качваш, просто да снимаш. Но не ги качваш. Да. Така. Има много. Тук някъде можеше да има... Какво сме написали? Клипчета. Много тъжно. Така. Безкрайно. Тук вече някъде може да има... Какво сме написали във Facebook страниците? Маршмело. Да. Не искам. Същото какво е? Така. Надявам се клипа да ви е харесал. Надявам се Много кърпички. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте там за към моя канал. Абонирайте се за мен. Отново казвам, дайте там за това видео и за всички други видеа. И бая!